Меню, предплатени пакети или абонаментни карти достъпваме от главната навигация в секция Управление на клуба. Чрез това меню се създават и настройват предплатени пакети и абонаментни карти, които някои от клубовете биха продавали на своите клиенти. Накратко, това са предплатени пакети за тренировки или резервации. Имате възможност да дефинирате за колко дни и часове да важи картата, както и при каква продължителност от минути да калкулира един резервационен час. Така че в случай, че определите по подразбиране един резервационен час да бъде с продължителност от 60 минути, а клиент направи резервация с продължителност от 90 минути, от картата да бъдат приспаднати 1,5 резервационни часа. Също така, можете да ограничите картата да бъде продавана само в определен период или пък да бъде валидна за ползване в същият или друг времеви период. И не само това, можете да създадете карта, чието включени часове да бъдат ползвани само в определени дни или часове, както и само за определени съоръжения в клуба. Като цяло възможностите и гъвкавостта при създаване на предплатен пакет са огромни и можете да ги настроите по най-добрият за вас начин. Имате възможност да добавите и условия на картата, като те ще бъдат прочетени от всеки потребител, който желае да поръча този предплатен пакет.